Братя и сестри, тази вечер сме се събрали отново в Божието име и ще започнем с откриването с песен номер 156. Господи Боже наш, благодарим Ти, Татко, за това, че беше с нас за този момент. Благослови ни през святата съботна почивка. Промислиш, Господи, отново да се съберем в Твое име. Моля се да ни даваш мъдрост да разбираме това, което искаш да ни кажеш чрез брата, който ще говори тази вечер. И нека всичко да бъде според Твоята воля за прослава на Твоето име. В достойното и свято име на Исус се помолих. Амин. Може би преди една седмица или преди 2 седмици ви пусках едно видео на един брат, който споделяше своята история и ви казах, че ще има продължение. Първата част от историята беше малко така стряскаща, доста негативно изнесена. Да, надявам се, че тази втората част вече ще има малко по-хубав завършък, т.е. започва вече нещата да се подобряват. Господ започва да се намесва в неговия живот. Между другото, оказа се, че има, може би, още 2 такива, те са общо 4 такива теми неговите. Така че няколко съботи с вас ще можем да ги гледаме. Интересна е историята и мисля, че всеки може да си направи извод за себе си, как Господ води човека през тъмни пътеки и го довежда при себе си. Така че тази вечер ще видим следващата част. Втората част малко е по-дългичка, но надявам се, че нямаме бърза работа за никъде. Може би някъде 10 на минутки отгоре ще дойде над 1 час, така че ако някой смята, че му е дошло в повече,
не го спирам. Въпросът е, че просто няма как да бъде по-кратка темата, толкова е записан. Така че малко ще трябва да изчакаме, докато приключи. И пожелаваме приятно гледане. So we left off on my story. Прекъснахме моята история. You might remember that I was now at a new high school. Може би си спомняте, че бях в новото училище, новата гимназия. We had escaped from my evil stepdad with the police standing by. С помощта на полицията бяхме избягали от моя зъл втори баща. And I just wanted to reinvent myself. И аз просто исках да се възстановя. I got into theater arts instead of sports. Започнах да се занимавам с театрално изкуство, с различни видове спорт. And that drama teacher and I started to develop a very close bond. И учителят по актьорско майсторство и аз се сприятелихме и се изградихме много близка връзка. And so every show that I auditioned for, I got the lead role. И в всяко шоу, за което се явявах на прослушване, получавах главната роля. And we would go to theater arts competitions and I would win medals and trophies. Ходихме на най-различни състезания по театрално изкуство, театрално майсторство и аз получавах много медали, трофеи и отличия. One day when we were in our class, the teacher asked, "Why do we have the arts?" Един ден, докато имахме час, учителят попита: защо всъщност са ни необходими изкуствата? And students started giving answers to the teacher. И учениците започнаха да дават отговори на учителя. And one student said to communicate with others even without language. Един от учениците каза: това е добра възможност да комуникираме с другите, да общуваме с тях без да използваме език. And so the teacher asks, "So what? We could go to Russia and do a American play?" Тогава учителят каза: какво имате предвид, че можем да отидем в Русия и там да представим американска пиеса? And we answered yes. И ние казахме да. And so this teacher had us all take out a piece of paper. И тогава този учител ни накара да извадим по лист хартия. And begin writing a letter to Gorbachev. И ни каза да напишем писмо до Горбачов. This is a true story. Това е абсолютно истинска история. And then we wrote a letter to President Reagan. Тогава написахме писмо и до президента Рейган. We compiled them and created letters and we sent them off to Red Square and to the White House. Тогава ние ги събрахме и ги изпратихме съответно на Червения площад и до Белия дом. Both governments gave us permission to do it. И двете правителства ни дадоха разрешение да го направим. So we raised a bunch of money. Така че събрахме известно количество пари. And while we were raising money to pay for our trip to Russia, и докато събирахме пари, за да можем да финансираме пътуването си до Русия, or better said, the Soviet Union, или по-добре е да кажа Съветския съюз, we had a TV crew come in. Един телевизионен екип дойде при нас. And we had what was called a telethon to raise money. И тогава ние имахме предаване, чрез което да се опитаме да съберем още повече пари. And so since I was one of the lead actors in it, I was on TV for the first time. И тъй като аз бях един от главните актьори, които участваха, ме даваха по телевизията по това време за първи път. And so something very interesting happened during that TV show. И нещо много интересно се случи по време на телевизионното предаване. The director that was there to shoot it with the different camera people. Режисьорът, който беше там заедно с другите хора, които заснемаха с операторите. He took a liking to me as a young teenager. Той също ме хареса като млад тинейджър. And I was helping him set up the cameras because like I said, I'm very inquisitive. И аз му помогнах да монтира камерите, защото бях много любопитен и любознателен. And he was showing me how to switch the cameras in the production van.
И той ми каза как да пускам, изключвам камерите, как да ги премествам от микробуса, в който бяха. In the second half of our telethon, Във втората половина от предаването, he get a phone call from his wife. той получи обаждане от съпругата си, She was rushing to the hospital to have their baby. която трябваше да отиде бързо до болницата, за да роди бебе. And he told me, "You sit here and you switch the cameras." И той ми каза, ти стой тук и ти трябва да включиш и изключиш камерите. And this was live television. А това беше на живо. And so he called a producer and the producer had to get there, but I was the guy doing it until they got there. И той се обади на продуцента, който трябваше да поеме предаването, но аз трябваше да ръководя нещата, докато продуцента дойде. Little did I know that planted the bug in me to want to do TV production. Малко осъзнавах тогава как това пося семенцето в мен с желанието да се занимавам с телевизионна продукция. We raised all the money. Събрахме всичките необходими пари. And so we came to the Soviet Union. И така пристигнахме в Съветския съюз. In 1988, before communism fell. През 1988 година, преди комунизма да падне. We went to English-speaking schools. Ние ходехме в английско говорящи училища. And we learned some of our lines in Russian. И ние научихме някои от репликите си на руски. So in Moscow and Leningrad, they loved us. Така че в Москва и в Ленинград те много ни харесаха. We got to Tallinn and eventually Vilnius, and they didn't like us. Отидохме в Талин и в Вилнюс и там, за съжаление, не ни харесаха. Because we spoke Russian. Защото говорихме на руски. They did not like Russian. А те не харесват Русия. They were against Mother Russia now. Те са срещу And we майката didn't know Русия this. сега. It was offensive to them. Но ние не знаехме това. Това беше обидно за тях. And so we changed our lines back to English and they loved us again. И тогава ние променихме всички реплики да бъдат отново на английски и те отново ни заобичаха. It was my first experience to spend some time in a classroom with these young Soviets. За първи път прекарах време в класната стая с млади хора от Съветския съюз. And so we as Americans, we taught an English class. И ние като американци обучавахме, бяхме учителите в час по английски. So they started asking us all these questions about America. И те започнаха да ни задават всякакви въпроси за Америка. And so we had a lot of fun. It was a lot of fun. Много се забавлявахме, докато бяхме там. But we did see the plight of the Soviet people. Но също така видяхме и бедствията, които се преживяваха Съветския съюз в резултат на управлението на комунизма. And I went home with a different perspective. И аз си отидох в къщи със съвсем различна перспектива и гледна точка за живота. I went home very thankful that I lived in America. Отидох си в къщи много благодарен на Бога за това, че живея в Америка. To see all the people in their black coats waiting in line just to get a block of cheese. Видях всички тези хора в черни палта, които чакат на опашка навън само за една буца сирене. That was amazing to me. I had never seen that before. Това беше абсолютно невероятно за мен. Никога не бях виждал нещо такова. And for us to be in very nice hotels. И също да бъдем и в толкова хубави хотели. Because they kept trying to tell us communism is better than America. Soviets better than America. Защото те ни повтаряха, че комунизма е по-добър от управлението в Америка. So they put us on the nicest trains. И Съветския съюз е по-добър от Америка. Затова се возихме на най-добрите влакове. The nicest buses. Най-добрите автобуси. And they put us in the nicest hotels, the ones that were built for the Olympics. И сядахме в най-добрите хотели, тези, които се строяха за участниците в Олимпиадите. And little did I know that God would have me travel the world after I became a Christian. Малко осъзнавах това тогава, че Господ ще ме води по целия свят да пътувам, когато стана християнин. And what's interesting is I have come back to this entire European area after the fall of communism. И за мен е много интересно да дойда отново тук в тази част на света, където е имало комунистическо управление, след като е паднал вече комунизма. And I've been all over. This is my first time to Bulgaria. И аз съм посещавал много места от тази част на света, но това е първият път, в който съм в България. And what I see in Eastern Europe is a very strong people. И това, което виждам в Източна Европа, е много силни хора. And so my relationship continued with this theater arts teacher named Mr. Linda.
Мистер Линдън беше този учител по театрално изкуство, с когото задълбочавахме близката си връзка. And I was only doing enough in school just to get passed to the next grade. I never excelled at school. I was bored by school. Преди това, просто ходейки на училище, исках да имам минималните знания, полагах минималните усилия, просто за да мина в следващия клас. And in order to be in the shows, the extracurricular activities, I had to get at least a C average. Но за да мога да участвам в тези извънучилищни занимания и в клубовете по театрално изкуство, трябваше да имам поне 4 като оценка. So now this dad of mine, who's my theater arts teacher, и сега този човек, когато ви казах, че съм наричал баща, който беше учителят ми по театрално изкуство. He says, if you want to go to the Soviet Union, you have to get B's now. Ми каза, ако искаш да отидеш в Съветския съюз, трябва оценките ти да станат на петици. I said, you can't do that. И аз му казах, не може да ми He said, причиниш yes, I това. can. I'm your dad. И той каза, естествено, че мога, аз съм ти баща. I said, I'm going to talk to the principal. This is not fair. И тогава аз му казах, аз сега ще отида да говоря с директора, защото това не е честно. Go ahead, he's my best friend. И той ми каза, няма проблем, отиди, той ми е най-добрият приятел. So I got B's in school. Така че трябваше да имам петици в училище. But that would also set inside of me. And this is what this one teacher did for me. Но това остана в сърцето ми и това беше заслугът на моя учител. It set a standard in my life to where I wanted to do better, not just get by. Това постави един стандарт в мен, в мисленето ми, че аз може да се справя по-добре, а не просто да бъда посредствен. You see, I had a problem with authority figures. Аз имах проблем с фигурите на властта и авторитета. Obviously, you know why. И очевидно знаете защо. And any teacher that was telling me what to do, I didn't like it. И аз не харесвах никой учител, който ми казваше какво да правя. But I started to grow beyond that. Но започнах да надраствам това, да израствам това мислене. And so when I graduated from high school, И когато завърших гимназията, I went into college. Отидох в колеж. And I wanted to excel. И там исках да бъда много добър, And да се so справя много добре. B's were not good enough for me now. Така че петиците вече не бяха достатъчно добра оценка за мен. And so I liked the feeling of doing the best I could. Аз харесвах това усещане да правя най-доброто, на което съм способен. And so I started getting a 4.0, straight A's, all perfect marks. Тогава започнах да получавам само шестици и успехът ми беше пълно 6, абсолютно шестици. And little did I know that I was using perfectionism Тогава не осъзнавах, че използвах перфекционизма, to kind of ease all the pain in my mind and in my heart, to feel like I was in control of something. за да мога да облегча болката вътре в себе си, за да мога да усетя, че имам контрол над нещо в живота си. You see, when we left and escaped from my evil stepdad and moved to the other city, когато избягахме от моя зъл втори баща и се преместихме в града, we had moved and we had escaped geographically. Ние се преместихме, ние избягахме географски. But I had not escaped in my mind yet. Но все още не се бях оттърсил от това в And in съзнанието my си. heart yet. И сърцето ми все още не беше свободно. I remember one day walking through our apartment we were living in. Спомням се как един ден се разхождах около апартамента, в който живеех. And I walked around the corner. И стигнах до ъгъла. And I went like this. И направих такъв жест. Which had become my habit. Което беше станало мой навик. Because many times my stepdad would be around the corner and he would just punch us and hurt us for no reason. Защото много често този мой втори баща беше зад ъгъла и очаквах поредния шамар, поредния юмрук. Така, без причина, без да очаквам. I caught myself doing that one day. И аз се хванах, че го правя това нещо. And I was so mad. И аз бях толкова ядосан. I remember just yelling, saying, "No, get out of my head!" Тогава си казах, не, махни се, изчезни от ума ми. So we escaped physically, but we hadn't escaped mentally. Избягахме физически от това, но не и умствено. And it took me many years to not walk around a corner like that. И ми отне много години, за да може да минавам покрай ъгъла и да не се озръщам така. When it was time for me to get my hair cut. Когато беше време да се пострижа, Every time for years I would shy away, just on reaction.
Всеки път просто се свивах, просто реакция от страх. Because he loved to punch us in the head or hit us on the head with a metal spoon. Защото той обичаше да ни удря и особено в главата с метална лъжица. Or just to grab our hair and shake us violently, and I woke up many times just unconscious on the floor. Или пък да хваща косата ни и да ни разтърсва изключително силно и това причиняваше това да припадна и много пъти след това съм се събуждал на пода. God has healed my heart. Но Господ излекува сърцето ми. And I love my head to be rubbed. That's a good thing. И аз обичам да имам добра прическа. I don't get scared anymore. И вече не се страхувам. Because that part's gone. Amen. Защото тази част вече я няма. Because God says, I will give you a new heart and a new mind. Защото Господ казва, ще ви дам ново сърце и нов ум. My brothers, as I was in school and in theater, I continued in theater. Докато аз бях в училище и в школата по театрално майсторство. Eventually into professional theater. И след това отидох в професионалния театър и в колежа. And I was studying in school communications and child psychology. И в университета учих комуникация и детска психология. Any wonder I was studying child psychology? И не беше странно, че учих детска психология. I was trying to work through my childhood problems. Аз се опитвах да се справя с детските си проблеми. And I'd read all of these different books. И четях всички тези различни книги. And I'd watch all of these videos to try to understand and to get better and to have the power of positive thinking or whatever it was going to be. И гледах всички тези видеа, които ни мотивираха да започнем да мислим позитивно и че силата е в нас и че ние можем да се справим и че може нещата да се променят към по-добро. I started working for a TV station. Започнах да работя за телевизионен канал. When I went to my communications professor, I asked him, I want to get into TV, what should I do? Тогава отидох при един от професорите по телекомуникации и го попитах, искам да участвам в някакво телевизионно предаване, да работя за телевизията, какво трябва да направя? Go apply for a job. И той ми каза, отиди и кандидатствай за работа. Do anything in TV, just get in. Направи каквото и да ти дадат като работа в телевизиите, просто за да влезеш там в системата. So I called the man at the TV station and said, "Hi, I would like to have a job. I'm a communication major." Тогава се обадих на човек, който работеше в телевизионния канал и му казах, аз бих искал да имам работа, моята специалност в университета е телекомуникация. You have no qualifications. I'm not going to hire you. И той каза, ти нямаш никаква квалификация, няма да те наема. I bothered that man so much. Толкова много го притеснявах този човек, He actually hired me. че той ме нае. He was like, "Okay, you're never going to stop." I said, "No, sir, never." Той каза, всъщност ти никога няма да спреш, докато не получиш това, което искаш. И аз му казах, не, господине, няма. He says, "All right, apparently you really want to do this." И той ми каза, очевидно ти наистина искаш да работиш това. And so I started at the lowest rung in TV. И така започнах от най-ниското ниво в телевизията. And it was just doing tapes. И просто беше да се занимавам с разни машини и разни записи. And then eventually a little bit of editing from this tape to this tape. И изведнъж започнаха да ми дават малко редактиране на видеа. And then eventually I was going on little shoots to shoot meetings in our city. Тогава започнаха да ме изпращат да снимам различни срещи в града. So I learned camera work. Така че се научих да работя с камерата. And then I went to the director and said, "I want to direct. Show me how to direct." Тогава отидох при режисьора и му казах, искам да се науча как да режисирам. Моля те, научи ме как да режисирам. And I told him, "I have experience in this." И той каза, ама аз имам опит в това. I told him about the telethon I did. Аз му разказах за това телевизионно шоу, за което ви разказах, в което бях участвал. He laughed about that and he showed me how to direct again. Той се изсмя за това и ми каза, да, добре, ще ти покажа. И ми показа как да режисирам. I just locked down my camera and I started directing and he would sit back and have a nap. И така, че той ми показваше нещо на камерата, след това започвах да върша работата и той отиваше да си почива. And eventually I asked if I could go and shoot some commercials with the guys that shot the commercials because they were really high level. Тогава го попитах, може ли да отида с мъжете, които снимаха рекламите, защото те бяха на много високо ниво и аз исках да участвам в процеса. And they said sure, so I went out and was helping them for free on my own time.
И той каза, да, разбира се, отиди. Аз им помагах абсолютно безплатно в моето свободно време. So now I'm learning how to light scenes. И така се научих как да осветявам определена част от снимачната площадка. I'm learning how to write scripts. Научих се как да пиша сценарий. And I'm sitting next to them as they're editing all together. И стоях до тях, гледайки как редактират. And I wanted to be a commercial producer. That's what I wanted to do. Исках да произвеждам реклами. Това беше желанието ми тогава. Because you can make some good money that way. Защото по този начин можеш да спечелиш So доста I добри went to пари. the lady, the boss, and I said, I want to be a commercial producer. Отидох при шефката и казах, искам да произвеждам реклами. He says, you have no experience. Но тя ми каза, ами ти нямаш никакъв Well, опит. I've been learning. Но аз си казах, но аз се уча в момента, уча се. No. И тя каза, о, не. So I went to the producers. Тогава отидох при I продуцентите said, write me a letter of recommendation. и ги помолих, напишете ми препоръка, моля. And then I went to the account executives that sold the ads. Write me a recommendation. Тогава отидох при този служител, който отговаряше за продажбата на самите реклами и го помолих да ми напише препоръка. You see, I had been in theater for a while. I already learned some of the things. And I brought new energy as a young person. И аз бях работила в театъра за известно време, знаех някои от нещата как се правят и освен това бях млад човек, който влезе със своята нова енергия, която да влее в предаването. I started giving the account executives different ideas and they liked them. И започнах да им давам различни нови идеи на тези служители в телевизията, които се занимаваха с рекламите и на тях започнаха да им харесват. So they wrote me a letter of recommendation. We want Chris to be a commercial producer. И тогава те ми написаха препоръка и бяха написали, искаме Крис да бъде част от нашия екип и да прави реклами. She said, no way. No paying client's going to hire a young kid to do their work. Тогава те ни казаха, не, няма начин, защото никой сериозен клиент няма да ни плати, за да може някакво дете да прави реклами. And what if I go get a client? И тогава аз казах, добре, ами ако отида и осигуря клиент? She said, you're not going to stop, are you? И тя ми каза, о, ти сигурно няма изобщо да спреш. No, ma'am, I'm not. И аз казах, не, госпожо, няма. And so I went and found a paying client. И тогава аз отидох и намерих клиент, който ще си плати за услугата. And I wrote the script. И аз написах сценария. And I went to her and I said, I have a paying client and I have a script. И аз отидох при нея и казах, ето намерил съм клиент, който ще си плати за услугата и също имам и сценарий. Who wrote this script? И тя ме попита, кой написа сценария? I did. Аз. And she looked over her glasses at me. You wrote this? Тя погледна над очилата си и каза, ти си написал това? I can't possibly have you go shoot this commercial. И каза, аз не мога изобщо да те пусна ти да снимаш тази реклама. I have a paying client that will pay you thousands of dollars. Аз имам клиент обаче, който ще ви плати $1000. Okay, you can only do this with one of the other producers. И тогава If you can convince them. И тогава той ми каза, добре, с още един продуцент можеш да отидеш и да направиш това, обаче само ако те искат. And one of them said, sure, I'll do it with you. И аз казах, да, няма проблем, ще го направя с вас. And she was a little upset about that. И на нея това никак не хареса. But we shot it. Но снимахме рекламата. It went very well. Станаха нещата много The добре. client paid lots of money. Клиентът плати много пари. And then a phone call came in to the TV station. И тогава се получи телефонно обаждане в телевизионния канал. We would like to have a commercial made. Бихме искали да бъде снимана реклама. Whoever made that one, we want that person to do it. Който да е снимал тази реклама, искаме той да направи нашата реклама. And she was like, И тогава тя беше много ядосана. And so the other commercial producer said, I didn't do it. I was just there. He actually did it all. Тогава човекът, с който работех, продуцента, който правеше реклами по принцип, ми каза, аз нищо не съм направил, той снима цялата реклама, той се справи сам. So why do I bring all this up? Защо ви разказвам всичко това? Because little did I know that God was going to use my skills in TV for His cause. Малко осъзнавах тогава как Господ ще използва в бъдеще моите умения за работа в телевизията за Неговата цел и Неговото дело. So I was trained up in the world, but eventually I was going to be doing it for God. Бях обучен в света, но след това щях да взема тези знания и умения и да ги приложа в Божието дело. And so while all this was going on, I was still acting.
И докато всичко това се случваше и аз продължавах с актьорското майсторство. And I wound up hanging up my acting career because I had some supernatural experience happen when I was on stage. Тогава разбрах, че трябва да поставя в застой моята театрална кариера, защото някои свръхестествени неща ми се случваха, докато бях на сцената. And perhaps I can tell you that story some other time. И тези истории мога да ви ги разкажа вероятно някой друг път. And so I started a company with a friend of mine. Тогава започнах една компания с един мой приятел. And we began building this little tiny company. И започнахме да изграждаме тази малка компания. And eventually that company grew into two companies. Тази компания с течение на времето се превърна в две компании. And eventually I figured out I can't run companies and have employees and go to school, so I dropped out of college. Тогава си казах, не мога да управлявам две компании, да работя, да управлявам екип от хора, които съм наел и в същото време и да уча, затова напуснах колежа. I wrote a 110-page business plan. Написах 110 страници бизнес план. I also took business in college too. Учех и бизнес в колежа. And so I submitted this plan around and eventually we got about $1.5 million funding for our business. И този бизнес план го показах на разни места и получихме милион и половина финансиране. And we were off to the races. We were doing it. It was amazing. И ние определено се справихме много добре и просперирахме. This grew into 3 businesses. Това се разрасна в 3 различни бизнеса. I was a whopping 22 years old. Аз бях само на 22. And I was living what you call the American dream. И аз живеех в това, което вие наричате американската мечта. But you see, it doesn't just happen. You have to work hard. Но не се случва просто така, трябва много сериозна работа. You have to be willing to put in the late nights. Трябва да бъдете настроени и да искате да работите до късно през нощта. To meet the customers. Да се срещате с клиентите. To mop the floor. Да чистите пода. To take out the garbage. Да изхвърляте боклука. Because this is your baby. Защото това е вашето бебе. Anybody who's ever run a business or started a business knows exactly what I'm talking about. И всеки, който развива свой собствен бизнес, знае за какво говоря. You either are an employee or you're an employer mindset. Вие или имате съзнанието на работник, или на работодател. I am more of an employer mindset. А моето самосъзнание е повече като на работодател. An entrepreneur. Като предприемач. And so these companies grew into decent size. И така тези компании се разраснаха и бяха така доста добри. We weren't huge, but we were making good money. We had 32 employees. Не бяха огромни, но печелихме доста добри пари. Имахме 32 работника. And you know, that's a lot to figure out how to manage when you're 22 years old. И това е много това е много като постижение за 22 години, но и не е лесно да се постигне и да се поддържа. But I was also smart enough to surround myself with other people that had done it. Но също така бях достатъчно умен, за да се обградя с други хора, които вече са правили това. So I hired managers from other companies to run my company. Така че наех управители, менеджери от други компании, които да ръководят моите компании. And we were making a lot of money. И ние печелихме много пари. And I had a nice car, and I was living in a nice place, and everything was going great. American dream. И аз имах прекрасна кола, живеех на прекрасно място, всичко вървеше много добре, живеех американската мечта. And then I had the American nightmare. Но тогава ми се случи американския кошмар. My business partner, who was 10 years my senior, моят бизнес партньор, който беше 10 години по-голям от мен, who used to be a beautiful runway model, който беше много добър модел, and we used to act together. И ние се снимахме заедно. She was one of my partners. Тя беше един от моите партньори. And as a result, I found out she had embezzled our companies into the ground. И това, което аз разбрах след време, е, че тя срина компаниите ни със земята. Sparing you the ugly story. Да ви спестя грозната история. Of how I found out. Как разбрах? We were so far in debt that I didn't even know we were in debt. Ние бяхме толкова затънали в дългове, че аз изобщо не разбрах. That I could not разбрах. save my businesses and I lost everything. Не разбрах как е станало и кога и как е станало това нещо. Бяхме толкова затънали в дългове и нямахме нищо.
completely broke. I lost everything, even my car. I lost everything. Тогава изгубих всичко, даже и колата. I called up my mom and my new stepdad, you know, the good guy. Тогава се обадих на майка ми и на моя трети баща, добрият баща. And I said, I've got nowhere to live. Can I come and move back in? И аз им казах, аз нямам къде да живея, може ли да се нанеса при вас? And so they let me move back in. И те ми позволиха да се върна обратно при And тях. by this time I'm 24 years old. По това време вече бях на 24. And I had a huge 6-figure bankruptcy. И аз имах огромен 6-цифрен дълг. It ruined my financial life. Това можеше да съсипе финансовото ми бъдеще. It ruined my credit. Това съсипа доверието на хората в мен. And in America, if you have bad credit, it stays with you for 7 to 10 years. И в Америка, ако ти имаш толкова голям дълг и въобще това се знае, лоша кредитна история, това остава в досието ти между 7 и 10 години. You can't buy houses, you can't buy a car, you can't buy anything that you might need to have payments on. Не можеш да си купиш кола, не можеш да си купиш къща, нищо за което да ти трябва кредит от банката. And so all of the programming of my childhood И цялото, и всичко, което бях преживял като дете, started screaming in my head, you will never amount to anything. You're a loser. започна да се връща в съзнанието ми и да крещи. Ти никога няма да постигнеш нищо. Ти си загубеняк. You're a dumb little child. Ти си глупаво малко дете. And so all of that started flooding back into my head. Всичко това се върна в съзнанието ми. Up until that time I was like, I'm not a failure. This is working. До този момент аз така ходех наперено и си казвах, ето ти не си провал, ти се справиш много добре. But you see, what I was doing was I was escaping into business. Но това, което аз правех е всъщност да избягам от това, което преживявах в бизнеса. I was escaping into the different characters as an actor. Опитвах се да избягам, играйки различни роли като актьор. I was escaping into work and it became my drug, if you will, my escape. Започнах да бягам в работата си и тя стана моят наркотик. And моят опит за бягство. And I also was escaping to TV and to watching movies and music. I had music on all the time. Също така започнах много да гледам телевизия, най-различни филми, слушах музика постоянно. And I listened to very hard, angry music. И аз слушах много твърда, много гневна музика. And one of our businesses was a magazine. И един от нашите бизнеси беше списание. And I was not only into video, but I was also into photography. И аз не се занимавах само с производство на видеа, но също така и с фотография. We shot high fashion photos for the magazine. И ние снимахме снимки от висшата мода в списанието. And my hair was really spiked. Моята коса така си беше на иглички. My leather jacket and the collar was up. Моето кожено яке беше така с дигната яка. And I'm shooting the models, yeah? И аз снимах моделите. I was very cool. Бях много готин. So silly. Толкова глупаво. But I would crank the music. And everything was just music for me because it just gave me that angry feeling I had my whole life. Но дувах музиката около мен, докато работех и просто тя изпълваше съзнанието ми. Това беше целият ми живот. But you see, all of that was only little momentary minutes of escape. Но всичко това беше малки моментни опити, моменти да избягам. It never fixed one thing. И никога не оправи нищо в мен. All the books I read never fixed anything. Всички книги, които прочетох, никога не направиха нищо, за да ми помогнат. And those years when I was running my companies, I was reading every success book about companies and presidents and leaders I could find. И по времето, когато ръководех моите бизнеси, прочетох всяка книга за успеха, за ръководенето на компании, за лидери, за президенти, която можех да намеря. And while I gained a lot of interesting good ideas from other leaders, и докато получавах различни много добри идеи от различните лидери, които бяха написали тези книги, it wasn't fixing my broken heart and mind. Това нещо не можеше да излекува
сърцето ми, което имаше нужда от друго нещо, за да бъде излекувано. And so I got back into another business. За това създадох друг бизнес. With my parents and some friends. They were called Adventists. С моите родители и други познати приятели, които се наричаха адвентисти. And a whole bunch of our business people were Adventists. И голяма част от тези хора, които участваха в този бизнес, бяха адвентисти. We were in a big company in America called Amway. Бяхме част от една огромна компания в Америка, която се казва Amway. Oh, they know Amway. They know us. Oh, We all know Amway. Buy the soap, right? Купете си сапуна, моля. So I just saw this as a means to which I could get myself out of this big financial hole I was in. Гледах на това като на начин да се измъкна от огромния финансов крах, в който живеех. And so everything they told me to do, I did it 3 times as much. И всичко, което те ми кажеха да правя, аз правех 3 пъти повече. They said to sponsor 3 people in 30 days, 6 in 60 or 9 in 90. Те ми казаха да направя нещо и аз го правех 3 пъти. And my first 3 months or 9 months, I didn't sponsor 9, I sponsored 27 people. И през първите 9 месеца аз не спонсорирах 9 души, а 27. Not only was I thinking I was going to become a millionaire, Не само, че си мислех, че аз ще стана милионер, but all my Adventist upline were going, we're going to be millionaires. но и останалите адвентистите също си мислеха така, ние ще станем милионери. And I tried everything, I did it, everything they said. И аз правех всичко, което те кажеха. But it just didn't work the way they said it would. Но то не работеше така, както не се получи така, както те казаха, че ще се получи. And it wasn't because I wasn't trying. И не беше защото не се опитвах. And I was listening to audio tapes on how to be successful in Amway every day for hours a day. Всеки ден с часове наред слушах записи за това как да бъда успешен в бизнеса на Amway. It just wouldn't go. Но нищо не се получаваше. So I called up all my production friends. Тогава се обадих на моите приятели в продукцията. Including the commercial producer that helped me produce my first commercial. Даже и тези в отдела за реклами, които ми помогнаха да направя първата си реклама. And I said, I'm not in my businesses anymore. I'm back into the audio video production world. If you have any jobs, send them my way. Аз тогава им казах, аз вече не се занимавам с моите бизнеси, връщам се обратно към това, което се занимавах преди с аудио и видеоматериали и всяка работа, която вие имате за мен, аз бих я приел. And so my phone started ringing. И тогава телефона ми започна да звъни. And that guy that helped me with my first commercial called me. И този мъж, който ми помогна с първата ми реклама, ми се обади. I have a 4-day shoot for you. Имам 4-дневен снимачен процес за теб. 3 cameras you'll direct. 3 камери, които ти ще ръководиш. Well, what is this? What is the meeting? И аз попитах каква е срещата, която трябва да запиша. It's a camping meeting. Ами, лагерно събрание. What's a camping meeting? И аз попитах и какво е лагерно събрание. I mean, I grew up camping. I like camping. Аз съм къмпингувал много пъти, докато съм бил It doesn't малък. matter. Харесва ми. It's money. It doesn't matter. Take the job. И тогава той ми каза, няма значение, ще спечелиш пари от това, така че поеми работата. So, okay, I show up to a fairgrounds in Lodi, California. И аз казах, добре, няма проблем. Озовах се на мястото, където трябваше да снимам в Калифорния. And I'm looking for this man named Danny Vieira. И трябваше да се срещна. Okay. И трябваше да се срещна с един мъж, Дани Виера. Yes. I did not know that he was a Seventh-day Adventist health reformer. Не знаех, че той е здравен реформатор към църквата на адвентистите от седмия ден. God has such a sense of humor. Господ има такова чувство за хумор. Because I was going to shoot my first Adventist camp meeting and I didn't know it. Защото аз трябваше да заснема моето първо адвентно лагерно събрание, а даже не знаех къде ще бъда. So I go to him and I say, "Hi, my name's Chris." I didn't go by Christian, by the way. Отидох при него и му казах, здравейте, моето име е Крис. Тогава не казах, че се казвам I Кристиан. never wanted to be mistaken for a Christian. Никога не бих искал някой да помисли, че съм християнин, понеже неговото име на английски I didn't означава want to be християнин. associated with these pathetic people that think they have to worship a God up in heaven sitting on a cloud. Никога не исках да ме объркат с тези жалки хора, които се покланяха на някакъв бог, който там си стои горе на облачето.
So I went by Chris. И за това казвах, че се казвам Крис. I don't go by Chris anymore, praise God. Но вече не казвам, че се казвам Крис, слава Богу. But I walked up to him, I said, hi, I'm Chris. He goes, hi, I'm Danny. И отидох при него и му казах, здравей, аз съм Крис. И той ми каза, здравей, аз съм Дани. I'm your director for the 4-day shoot. Аз съм този, който ще заснеме срещата, 4-дневната среща. Let's talk about camera positions for your camping demonstrations. Нека да обсъдим къде ще бъдат разположени камерите за демонстрациите, които вие ще правите относно къмпингуване. And he goes, let's go in there. So we're looking around and I said, do you need like a handheld remote camera for like your tent demonstrations or something? И тогава започнахме да определяме местата на камерите и тогава аз го попитах, имате ли нужда от една камера, която да нося на ръка, за да може да заснемем по-добре демонстрациите, които ще правим? He said, what do you mean tent demonstrations? И той ми каза, ама какви са тия демонстрации на палатки, за които ти... You know, I'm thinking they're going to demo like high altitude cook stoves and stuff. I had no idea. Аз си мислех, че става въпрос за неща, които се използват по време на къмпинг, за палатки, за котлони, които се използват, материали, които се използват по време на къмпингуване. And so he says, oh no. И той каза, не е това. These aren't meetings about camping. Нашите срещи не са относно къмпингуването. These are religious meetings that people camp at. Това са религиозни събрания, религиозни срещи, на които хората идват на лагерно събрание. I'm thinking, и аз си мислех, my life has come this low now. Толкова ли пропаднах? I was doing commercials and sports and now I'm doing religious meetings. Аз всъщност снимах реклами и се избягах в спорта и сега в един момент снимам религиозни срещи. So I set up the cameras and I was not happy. I called up my producer. И тогава разположих камерите, обаче никак не бях щастлив и се обадих на продуцента. And by the way, I had a really foul mouth back then. И тогава имах такъв език, че просто... And I called up and I said, do you know what kind of meetings these are? И аз вдигнах телефона и му казах, ама ти си знаел какъв вид са срещите, които трябва да заснема. And he said, yeah, they'll be good for you. Click. И той ми каза, да, ще ти се отразят добре, и затвори телефона. I was very upset now. И сега наистина бях много разстроен. And I remember just sitting in that truck and I'm like, ready one, take one, camera one, you're live, and I'm just sitting there drinking my soda and eating my candy bars. И тогава си спомням, че обикалях между камерите, правех това, което трябва да бъде, бях много ядосан, пиех си содата, ядях си шоколадчето и просто бях много нещастен. Dr. Pepper and Snickers every day. Dr. Pepper and Snickers every day. Доктор Пепър. Сода и сникърс всеки ден. So, as I'm sitting there directing, и докато стоях там и снимах, the cameramen are taunting me because they know I don't want to be here. Тогава операторите ме погледнаха, защото знаеха, че въобще не искам да съм там. This guy, Danny Vieira. И това момче, Дани Виера, he was a good-looking guy. Той изглеждаше много добре. And he was really buffed. He used to be a weightlifter. Very big muscles. И той имаше много големи мускули, защото е вдигал тежести преди. He had a beautiful wife and children. Имаше прекрасна съпруга и деца. He had a couple health food stores he owned. И притежаваше няколко магазина за здравословна храна. He was a rich man. И беше доста богат. So it didn't work in my brain that you could be rich and be a Christian. Така че в съзнанието ми някак си не се съвместяваше това да си богат и да си християнин. He had a sports car and a beautiful home on the river. Имаше спортна кола и красива къща близо до реката. I thought Christians had to be poor. Обаче аз смятах, че християните трябва да са бедни. I thought they had to drive really junky cars that always break down. И смятах, че трябва да карат едни трошки, които постоянно се развалят. As they're driving their car to church, oh, bang, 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 praise the Lord, we'll make it to church. И докато отиваха, едва шофираха до църквата и се молеха, Господи, моля те, помогни да стигнем до църквата. It didn't work in my mind. В съзнанието ми тези две неща не се съвместяваха. But he's up there and he's talking about Daniel and Daniel's diet. Но той се изправил там и говори за Даниил и за диетата на Даниил в Даниил 1 глава. And Daniel ate pulse.
И Даниил ял сурова храна. And he and his 3 Hebrew friends were smarter in 10 days and stronger in 10 days than all the other youth. И за 10 дни той и 3 му приятели, които ядяли само растителна храна, били по-добри 10 пъти от всичките останали, които били там. Talking about eating plants. И той говореше за това да ядем растения. And he goes, look at this, and he pulls up his big muscles and he goes, these muscles were built on plants, not dead animals. И той посочваше мускулите си и казваше, тези мускули са направени от растителна храна, а не от мъртви животни. I'm like, this guy's crazy. И аз си казвах, о, този със сигурност е луд. And he's telling about the story when he was driving from his country home into the town where the camp was. Той ми разказваше историята от неговият дом в провинцията до мястото, където до мястото, където е събранието, пътуването. And he says, God has bounties everywhere. И той каза, Господ благославя всички изобилно. I had to pull over to the side of the road and collect wild edible herbs this morning. И докато пътувах, просто отбих и събрах растения, които са ядливи и ние сега можем да ги задем. He fills up this plastic bag with weeds. И той е напълнил една найлонова турбичка с тези плевели. And he's sitting there going, this is life, this will heal you. И той го посочва и казва, това е живот, това ще ви излекува. And I'm like, camera 1, tight shot. И аз тогава казах, камера 1, моля близък кадър. This guy is crazy, but this is good TV. И аз казах, този е луд, обаче това е много добре за телевизията. So he's talking, he's jumping down, he's doing all these push-ups and he's talking about Daniel's diet. И тогава той прави всичките тези лицеви опори и показва тази растителна храна и говори за диетата на Даниил. And he kept saying Daniel ate pulse and I was like, that's so gross. И продължаваше да говори, Даниил е ял само растителна храна. И аз си казах, о, това е толкова отвратително. Because I'm thinking pulse, like, защото, like your pulse, like blood. Защото на английски думата пулс има две значения. Едното е растителна храна, другото е пулс. И когато аз чух думата пулс, си мислех, че това е пулса, който ние имаме и си казвам, този човек еде кръв. And so eventually, and I was literally thinking, I didn't know there were vampires in the Bible. И аз си мислех, ама аз не знаех, че в Библията има вампири. And then he says, no, pulse. He says, pulse is the living plants. It's like it's living and it has a pulse and it will invigorate you to live. And I went, oh, okay. И тогава той каза, не, пулс има и друго значение. Това е истинската живата храна, която ще ви даде живот, която ще ви вдъхне сили, ще ви оживотвори. And so there was another man talking about Bible prophecy. Имаше друг човек там, който говореше за библейските пророчества. And that really interested me. И това наистина ме заинтересува. Another man was talking about Jesus and his love for me. Друг говореше за Христос и за неговата любов към мен. Not so interested in that. Това изобщо не беше интересно. And Danny's talking about how you can get stronger and healthier. And do you feel as good as you can feel? А Дани говореше за това как можеш да бъдеш по-силен и по-здрав и чувстваш ли се толкова добре, колкото може да се чувстваш? No. Не. No. Get rid of your candy bars and your soda. Изхвърли тая сода и тези шоколадчета. And so he said to me, he says, hey man, he goes, you want to eat some of our food? Some of our food. И тогава той дойде при мен и ми каза, искаш ли да пробваш малко от нашата храна? He says, come on, I'll give you some food. Ела, ще ти дам малко от нашата храна. You ever had a mock chicken sandwich? Ял ли си някога пилешки сандвич, в който няма месо? What's a mock chicken sandwich? Тогава аз казах, и какво е пилешки сандвич без месо? But it's not real chicken, but it tastes like chicken. И той каза, ами не е истинско пилешко месо, но има вкус на пилешко месо. What's the point of that then? И аз казах, тогава какъв е смисъл? He says, come on, just come with me and eat. И той каза, няма проблем, просто ела и си хъпни. So he gave us these mock chicken sandwiches, me and my crew. И той тогава ни даде на мен и на екипа от тези пилешки сандвичи, в които нямаше месо. It's good, eat it, you'll like it, eat it. И каза, това е добра храна, ще ти хареса, изяжте я. I'm eating it. И аз започнах да ям. That does not taste like chicken. Това определено не е като пилешко.
but it still tastes good. Но въпреки това има добър вкус. And my crew was like, this is gross, we're out of here. И тогава моят екип каза, ох, това е отвратително, хайде да се махаме. And they went to Burger King. И отидоха в Burger King. And I stayed there and I ate vegan food for 4 days. Но аз останах там и ядох веганска храна в продължение на 4 дни. It was good. Беше добра, харесваше ми. Vegan food's great if you do it right. Веганската храна е много вкусна, ако знаете как да я приготвите. I've traveled around the world. Аз съм пътувал по целия свят. In the Adventist church. В Адвентите църкви. And not all vegan or vegetarian food is created equal. И не всяка веганска храна или вегетарианска храна е направена добре. And sometimes I go, no wonder nobody wants to eat like that. И понякога си казвам, ох, изобщо не е странно, че никой не иска да яде това. But I'm just being honest. Аз съм просто честен. There can be some skill in cooking, yeah? Има много умения, които да приложим в готвенето. But fortunately, Danny's wife was an excellent cook. Но за щастие съпругата на Дани беше невероятна готвачка. And this began a friendship between Danny and I. И това създаде приятелство между мен и Дани. He asked me if I would come to his little church he had and help him shoot some of his sermons on Sabbath. Той ме попита дали не искам да отида в неговата малка църква, в която той посещаваше, и да снимам някои от видеята, които снимаха там. So I said, sure. И аз казах, да, добре. And so I created a budget and I gave it to him. И тогава написах план с бюджет и му го дадох. He goes, oh no, I'm a Seventh-day Adventist. И той каза, о не, аз съм адвентист от седмия ден. We don't do business on Sabbath. Ние не работим в събота. So I can't pay you to do this. Така че аз не мога да ти платя, за да го направим. Oh, then I can't do this. И тогава аз казах, тогава аз не мога да го направя. Oh, come on, man, just do a couple for me. И той каза, моля те, просто направи няколко за мен. Man, he doesn't know I am below broke. I'm in massive bankruptcy. I need money. Но той не знаеше, че аз съм разорен и че аз имам такъв огромен дълг. But I И че said аз to имам him, нужда от пари. I said, okay. Но казах, добре. And I showed up and I started shooting his sermons. И тогава се появих в църквата и започнах да снимам неговите проповеди. And I didn't charge him. И не му вземах пари. I shot many of his sermons. И аз снимах много от неговите And I was проповеди. liking them. И ми харесваха. Because they were real. Защото това беше нещо истинско. As real as I'm sharing my story with you. Толкова истинско и реално, колкото историята, която споделям с вас. I never felt like he was talking down to me. Никога не усетих, че той ми говори от високо. I always felt like he was right here next to me saying, we can do this, buddy, let's do this. Винаги имах усещането, че той ми казва, хайде да направим това заедно, ние можем да го направим. Все едно беше приятеля до мен, от който имах нужда. And so I asked my girlfriend И тогава помолих моята приятелка to come along with me. да дойде с мен. By the way, did I tell you about how I met Kobe? Разказах ли ви как се срещнах с See, Коби? I'm telling the young people the same story, so I forget where I've been. Защото разказвам на младите хора същата история и забравям докъде съм стигнал. So when I lost everything, I went back to work for a company called Blockbuster. Когато я загубих всичко, се върнах да работя в една компания, която се казваше Blockbuster. I was working at Blockbuster. I was the assistant manager. Работех в Blockbuster и бях заместник менеджер. And I decided to leave there because I had enough production work to make a good living again. И тогава реших да напусна тази компания, защото получавах иначе достатъчно обаждани оферти за работа и можех да печеля добре. And this young lady came in, very sharp, good resume. И тогава дойде една млада дама, изключително умна и с много добро резюме. And her name was Kobe. И нейното име беше Коби. By the way, I've been married to her for 28 years. Между другото, женен съм за нея от 28 години. I've been in love with her for 32 years. Обаче съм влюбен в нея от 32 години. But this is when we met. Но така се срещнахме. And so I recommended her for the job. И аз се препоръчах за работата. Not just because she was beautiful. Не само защото беше красива, but because she was qualified and beautiful. но защото беше квалифицирана и красива. So I left the company and I didn't know what had happened to her. И аз напуснах компанията и не знаех какво се е случило. So as my life would go, I'd work all day. И така се тече животът ми, аз работех по цял I'd go ден. do some sort of sports for a little bit. И аз тренирах и различни спортове. And then I'd go rent a movie. И тогава отидох да си наема един филм. I walked Да си into взема под наем Blockbuster един филм. and there she was. И отидох там в тази компания и тя беше там. Had gotten the job. Тя беше получила работата. And so
I looked at her and I went, И тогава аз отидох при нея и си казах, I don't work for the company. Аз не работя вече за компанията. So I went back home and I called one of my friends that worked there. И тогава се прибрах вкъщи и се обадих на един от приятелите ми, който работеше там. Hey, what's the story about Kobe? И попитах, каква е историята за Коби? Does she have a boyfriend? Тя има ли си приятел? Go find out for me. Моля те, отиди и проучи. And so this person did and called me back and said, I don't think she has a boyfriend. И тогава това беше направено, обадиха ми се и ми казаха, мисля, че тя няма приятел. Great, I need to go back to that store. И тогава аз си казах, добре, ще се върна обратно в този магазин. I rented another movie. Взех под наем друг филм. Hi, Kobe. Здравей, Коби. Hey, Christian. Здравей, Кристиан. No, not Christian. Hey, Chris. Здравей, Крис. I said, I have two questions for you. Имам два въпроса за теб. Are you dating anybody? Срещаш ли се с някого? And if not, will you go out with me? И ако не, ще излезеш ли с мен? And she says, no, I'm not, and yes, I will. И тя каза, не и да. And I went Първо не и второ да. inside, I kind of went, И тогава аз бях много щастлив. And I said, what are you doing tonight after work? И тогава се попитах, какво ще правиш днес след работа? She says, you know, I'm closing. I don't get off till midnight. И тя каза, ти знаеш, че аз съм на работа, затварям магазина в 12. That's not a problem for me. И аз казвам, това не ми е проблем изобщо. Can I take you out for coffee? Може ли да те изведа на кафе? Sure. И тя каза, да, разбира се. And we sat there and we talked for 5 hours until 5 a.m. И тогава ние седнахме да пием кафе и си говорихме 5 часа до 5 сутринта. I really liked her. Аз наистина я харесах. And over time we became really good friends. И с времето станахме много добри приятели. I was coming out of a relationship that had been with this woman for 4 years. Бях приключил връзка с една жена, която продължи 4 години. I was engaged to be married to her. Бях сгоден и щях да се женя за нея. But we were quite young and we changed. Но ние бяхме доста млади и с времето се променихме. And I called it off. И аз отмених годежа. And I was busy with my businesses, and so I really didn't date that much. И аз бях много заед с бизнесите си, така че не излизах много по срещи. And now I felt like I was ready to get back into perhaps a relationship. И тогава аз усещах, че може би вече съм готов отново да имам връзка. But I can honestly say that first relationship, that long first one I had. Но мога да кажа, че тази първа дълга връзка, която имах, I don't think I was that great of a boyfriend. Не смятам, че бях добро гадже. I was pretty closed off. Бях много затворен. It was hard for me to let people in and trust them. Беше ми много трудно да допусна хората до себе си и да им се доверя. I was very, very needy. Имах много силна нужда от споделяне, приятелство и любов. I would ask all the time, do you love me? Постоянно я питах, обичаш ли ме? I love you. Да, обичам те. I would say that because I wanted to hear her say she loved me back. И аз и го казвах това също, за да може тя да ми каже, да, обичам те. I needed constant affirmation that she loved me. Имах нужда от постоянно потвърждение, че тя ме обича. Because I didn't have that as a child from my mother or my father or my evil stepfather. Защото не съм получил това от моята майка или от моят баща или от моят зъл втори баща. Now, my biological father was an alcoholic, a drug user and molested me. Моят биологичен баща беше алкохолик и наркоман и злоупотребяваше с мен. My stepfather was an evil man that beat all of us and played horrible head games with us. Моят втори баща беше ужасен човек, който постоянно ни биеше и постоянно ни поставяше в трудни и неприятни ситуации. And my mother had mentally checked out, was not emotionally available to us children. Нашата майка не беше в достатъчно добро психическо състояние, за да се погрижи за нас, за нашите нужди като деца. Love was not modeled in my home. Не съм видял любов в моя дом. Anger and vengeance was modeled in my home. Гняв и отмъщение присъстваха постоянно в дома ми. My evil stepdad said this all the time. Моят зъл втори баща казваше това постоянно. He would say, it's all about number one. Той постоянно казваше, най-важното е да си номер едно и аз съм номер едно. It was all about him. Всичко беше само единствено заради него. And so it was hard for me to be, I think, a good boyfriend. И за мен беше много трудно да бъда добро гадже. And so I wasn't ready to jump into a relationship and have an intimate relationship or anything like that. И аз не бях готов да имам връзка, да имам интимна връзка с някого. And so
Kobe and I just became friends. There was nothing else, just friends. Така че Коби и аз просто станахме приятели. For many months. Бяхме приятели много месеци, преди да има нещо друго. And by the time we got to 6 months of just being friends, и след като вече 6 месеца бяхме само приятели, I asked her if I could kiss her. аз се попитах дали мога да я целуна. I wasn't the guy who was going to walk up and go, just kiss me. No, it was, Аз не бях от тези мъже, които казваха, искам да те целуна и искам ти да ме целунеш. That's kind of the fool I was before. Това бях глупакът преди. And so we started this beautiful relationship built on a friendship. И ние изградихме тази красива връзка, която започна с приятелство. And now we were dating, and we were dating for about 6 months on top of the 6 months. For about a year now we were together. И след тези първи 6 месеца, в които бяхме само приятели, станахме гаджета и вече бяхме гаджета вече 6 месеца, т.е. 1 година имахме взаимоотношения. An Adventist friend and I were renting a 3-bedroom home. С един наш приятел адвентист бяхме наели 3 стаен апартамент. And we were looking for another roommate to cut the costs. И ние си търсехме още един съквартирант, за да намалим разходите. And so Kobe was looking to move out of her home. Коби искаше да се изнесе от нейния дом. We invited her to come live with us. И ние я поканихме да дойде да живее с нас. And eventually we did become intimate with one another as a full couple. И с времето ние бяхме интимни като нормална двойка. And about 6 months later, и 6 месеца по-късно, I decided I want to go to film school. Аз реших, че искам да отида да уча как се правят филми в университета. So we moved from our town to the beach, the coast, Santa Barbara, to go to school. Така че се преместихме от града, в който живеехме, до Санта Барбара, за да мога да ходя за да мога да посещавам лекциите. And I couldn't enter film school yet, so I went to work in production again. Но тъй като все още не можех да започна да следвам филмовото изкуство. And this is when I really started working in high-end production, very high-end, very expensive. Започнах да работя в компания, която печелеше доста добре. Was making a lot of money. Печелеха много пари. And my resume was improving. И моето резюме ставаше все по-добро и по-добро. I was working for ESPN Sports channel. Работех за този ESP канал, I was working канал. for Nickelodeon children's programming. Работех за детския канал Nickelodeon. I'm working for a public broadcasting system. И работех за най-различни обществени, публични телевизии. And I was working with a local TV station. И работех и с местните телевизионни станции. Everything was going really good. Всичко вървеше много добре. And I got Kobe pregnant. И тогава Коби забременя. And we were both very nervous about that. И ние и двамата бяхме много притеснени за това. I was nervous for different reasons that she was nervous. Тя беше притеснена поради едни причини, аз поради други. I wasn't necessarily wanting to be married. За мен нямаше значение дали ще бъда женен. But I wanted to step up and do the right thing eventually. Но исках да направя правилното нещо като мъж. And I told her I want to marry you. И казах, аз бих искал да се оженя за теб. And you're not going to marry me because I'm pregnant. Но тя ми каза, ти няма да се омъжиш за мен, просто защото съм бременна. You're going to marry me only because you love me. Ти ще се ожениш за мен, защото ме обичаш. And her pregnancy continued. Бременността продължи. And she started having problems. Но тя започна да има проблеми. And we lost the baby at 5.5 months. И когато тя беше бременна вече 5 месеца и половина, загубихме бебето. And that was a very heavy blow. И това беше много тежък удар за нас. When Kobe was a young lady, когато Коби е била млада дама, there were more than one time she had been violently raped. Имало повече от един път, в който тя е била жестоко изнасилена. And those rapes left her actually quite damaged. И от тези изнасилвания е имало вътрешни наранявания. And she was told at the time of damage that she may not be able to carry a child. И по това време бяха казали, че тя най-вероятно няма да може да износи дете. And now that we lost the baby, this was a revelation of that. И след като загубихме бебето, това беше потвърждение на този And факт. so that was painful for both of us. И това беше болезнено и за двама ни. Part of me was relieved. Част от мен беше облегчена. Because I was terrified of being a father. What would I be like as a father?
Защото аз бях ужасен от мисълта да бъда баща. Какъв баща бих могъл да бъда аз? I mean, I could be a monster. I had no idea. И аз си казах, аз мога да съм чудовище, не знам, нямам идея какво ще се случи. And so she asked if I'd be open to moving from Santa Barbara to Arizona. И тогава тя ме попита дали бих бил склонен да се преместим от Санта Барбара в Аризона. And I agreed. I loved her enough to say yes, even and leave my film dream behind. И тогава аз се обичах достатъчно много, за да кажа да, ще се преместя с теб и да оставя мечтата си да правя филми на страна. And I had continued doing productions with Danny. Но продължавах да правя различни продукции с Дани. And God was starting to get into my thinking. И тогава Бог започна да влиза в мисленето ми, And I had съзнанието cleaned up ми. my life some. И аз започнах да поразчиствам живота I си. didn't drink and I didn't do drugs for obvious reasons, right? Не пиех, не вземах наркотици поради очевидни причини. But I had a foul mouth and I was an angry guy and I was really kind of egotistical and kind of cocky. Но имах ужасен език и бях много егоистично настроен и се държах лошо с хората. And so things had started to shift a little bit and I cleaned up my mouth and my parents had bought me a Bible. И аз започнах да се променям и започнах да не говоря по този неприятен за другите хора начин. Моите родители ми подариха Библия. I was part of Amway and that's kind of a religious organization. Бях част от Amway, а това е вид. Това може да се каже, че е религиозна организация. Нещо като религиозна организация. Every Sunday at these big meetings they would say if you want to be ultimately successful, you got to be a Christian and God's going to bless you and you'll make lots of money. Всяка неделя на сбирките, които имахме, чувахме следното нещо. Ако искате наистина да бъдете успешни, трябва да бъдете християни, трябва да работите усилено, трябва да полагате усилия. And so I thought if that's part of the formula, I'll go down there and say I'm a Christian. И тогава аз трябваше да се впиша в този екип и затова отивах там и казах да, аз съм християнин. So I went down and I said that special prayer. И аз отивах там и казвах тази специална молитва. I accept Jesus as my savior. Аз приемам Исус като мой I'm a sinner, please forgive me. Аз съм грешник, моля те, прости ми. In Jesus' name, amen. В името на Исус, амин. I'm going to be rich now. И сега вече искам да съм богат. And so that was really my only exposure to religion as an older person now. И това всъщност беше първият ми досег, това беше единственият ми досег с религията като възрастен човек. And I started going by my birth name, Christian. И тогава започнаха хората да ме наричат Christian с името ми, каквото е по рождение. I hadn't accepted Jesus, it was this transaction. Но аз не бях приел Исус, това просто беше сделка. I didn't know what that meant. Не знаех какво означава това. But you know, it did open me up a little bit more. Но знаете ли, това ми отвори нови врати. Because by the time we landed in Arizona, защото до момента, в който се приземихме в Аризона, something was happening in my mind. Нещо започна да се случва в съзнанието ми. And while Kobe and I got another apartment together, и докато Коби и аз си вземахме друг апартамент заедно, I told her I don't think we should be intimate together. Аз си казах, не смятам, че трябва да бъдем интимни. A worldly guy doesn't think that way. Един светски настроен млад човек не мисли по този начин. But I'm not claiming I was a spiritual guy. I'm just saying God started talking to me. Но аз нямам претенцията, че бях религиозен по това време. Просто Бог навлизаше в съзнанието и ума ми. And so I told her I would sleep in the other bedroom. Така че аз си казах, аз ще спя в другата спалня. I mean, I cared for her and I loved her. Аз много я обичах, беше ми грижа за нея. That had never changed. Това никога не се промени. I literally saw her with me and her with me for the rest of our lives. Аз наистина виждах нея до себе си, до края на живота си. But now we're taking a step backwards. It was so weird in my mind. Но сега правех стъпка назад и това беше толкова необяснимо в съзнанието ми. And because we had a real love for each other, защото ние наистина се обичахме. we had this attraction for one another. И имахме това привличане един It към was too друг. hard for me to stay in the other bedroom. За мен беше много трудно да стоя в другата So I спалня. said, I think I need to move out. И тогава аз си казах, мисля, че трябва да се изнеса, да се We're преместя. still a couple, but I need to move out. Ние все още сме двойка, но аз трябва да се изнеса. I don't know what's going on, but I'm moving out. Не знам какво става, но трябва да се изнеса. And by this time, I had a Bible. I wasn't cussing anymore.
И до това време аз вече бях получил Библия, вече не псувах. And when I was in Santa Barbara, Danny helped me through a health crisis. И докато бях в Санта Барбара, Дани ми помогна с един много сериозен здравословен проблем, който имах. And I went vegan. Тогава станах веган. And so did Kobe. И Коби също. And we got stronger, we got healthier. И тогава ние ставахме по-силни и по-здрави. And so I have a Bible, I'm not cussing anymore, I'm eating vegan. И тогава аз имах Библия, вече не псувах, вече бях веган. With my girlfriend anymore. Вече не спях с моята приятелка. You'd almost think I was an Adventist or something. И си казах, ами аз направо съм станал адвентист. And I move in with a business associate. И тогава се пренесох в дома на един от бизнес партньорите. This man drank and he smoked. Този мъж пиеше и пушеше. He had a very foul mouth. Имаше отвратителен език. And he would bring women home from the bar all the time. И през цялото време водеше някакви жени от баровете. I hated my life. Наистина си мразих живота. I wanted out. Не исках да живея там. For the first time ever, I could not find a job in production. И за първи път в живота си не можех да намеря работата в продукция на I had never been denied. област. I had never been Никога не ми бяха отказвали преди. I always got hired. Винаги бях наеман. Whether you liked it or not, I was going to work for you. Без значение дали ще ме наемете, дали искате или не, аз ще So what работя was за вас. going on? I look back И тогава now. аз си казах, и какво се случва? Не знам какво се случва. I think God said, "Hey angels, watch this." И тогава той ми каза, ангелите гледат това. So I told Kobe, I'm just going to go back to California, see some friends and family. I just need a little break. И тогава аз казах на Коби, трябва да се върна в Калифорния, да се срещна с приятелите си, просто имам нужда от малко почивка. So I went back, and in my hometown, that's where Danny lived as well. И тогава се върнах обратно в моя роден град. Това е града, в който живееше Дани. And I had an overwhelming desire to go see Danny of all people. И тогава имах непреодолимо желание от всички хора, които познавах там, да отида и да видя точно Дани. Because Danny and I had become even closer now that he had helped me through a health crisis through natural protocols. Защото Дани вече ми беше помогнал много да се справя с много сериозен здравословен проблем, който има. И той ми правеше сокове, най-различни детокс програми и аз вече се чувствах по-добре. So while I'm sitting there talking to him, I'm saying, "Man, my life is just so crazy right now." И тогава ние седяхме и си говорихме и аз му казах, човече, животът ми е такава лудница в момента. I'm still with Kobe, but we're not living together. We're not even intimate anymore. Аз все още съм с Коби, обаче ние не живеем заедно и даже ние вече не сме интимни. He goes, "That's great." И той каза, това е чудесно. That's not great. И аз му казах, не, изобщо не е You're чудесно. so weird. Това е толкова странно. And he said, "No, that's amazing. You don't see it." И той каза, не, това е невероятно, това е прекрасно. I can't find a job in production. И аз му казах, аз не мога да си намеря продуцентска работа. Oh man, God has a plan for you, buddy. И той ми каза, човече, Господ има план за теб, приятелю. Mr. Religious guy. Господин религиозен човек. And so I go down this list of everything. И тогава минахме през този списък с всичко, което се случваше. И той ми каза, ти не виждаш ли какво се случва с теб? God's trying to get your attention, brother. Бог се опитва да привлече вниманието ти, братко. He said, I could use a guy like you in the ministry. И той каза, аз мога да използвам човек като теб в моето служение. And I said, I'll take the job. И тогава аз казах, аз ще приема работата. And that's all for tonight. И това е всичко за днес. All right, shall we have a word of prayer? Може ли да се помолим? Yeah, let's stand to pray. Наистина Бог води всеки един от нас по чудни начини и точно може би на най-интересното Крис прекрати неговия живот. Предполагам има още една част, която е в интернет пространството, така че можем ние, ако ни е било интересно, да си я намерим в къщи. Нека сега за край на вечерната служба да се изправим и да изпеем посочената песен за прослава на нашия Спасител.
сведем глави за една обща молитва. Мили Господи, Боже наш, благодарим Ти и за тази събота. Благодарим Ти, Боже, че си винаги до нас, макар и в трудните моменти. Моля Те, отваряй ни очите, да виждаме, че винаги имаш план за нас и че никога няма да ни забравиш. Господи, както бяхме в песента, Ти идваш. Моля Те, дай ни всичко необходимо, да сме готови да Те посрещнем както подобава. Оставяме се в Твоите ръце, променяй ни и ни пази за себе си. Оставяме се в Твоите ръце. В името на Исус се помолихме. Амин. Благословена седмица на всички. Бог с нас.